Здравейте, приятели, часът е 2 часа. Тръгваме за София в 3, сега е 2. Аз не мога да заспа и ще ви покажа багажа ми. Значи, патерици, багаж, тук е кочина. Сега ще опитам да дребна малко. Тръгваме 3 часа и някъде, даже 3:50. Аз много съм се завила. Отзади този път имаме много мекотително нещо. Това нещо имаме мекотява през целия път. И заспивам много. Лиям. Това е стаята. Ще ви вължат. Това е моето леко. Малко шепна, защото много май срам да си говоря сама. Нямам абсолютно никакви в стаята. Аз до сега спах. Донесли са ми храна, сега ще ви покажа. Това е манджата ми. Илийка. Това е вкъщи. И е. Другата жена е в туалетната. Искам да ви покажа какво ми донесе. Тук донесе ми зеленчуци и кюфтета. Тази жена винаги ще ми е в сърцето спасима, защото тази промия, която ви показах, беше манджа с ориз. Манджа и свирско. Най-безсонното нещо на света. Ще умра от болка. Искам да ви кажа, че супер много боли коляното. Нито ми се яде, нито ми се пие, нито нищо не ми се прави. Супер много боли. Това нещо, къде се бира. Тук са ми дали един олин. Тук тази жена си чуе дали да пия. Също така мога да ви съобща, че вече няма никой с мене. Сама съм. Това там ми е шината, която ще ми слушат утре, като ми махнат. По-рано ставах да ходя. Имам дадени упражнения. И се опитах да ги правя, че супер много боли. Даже не мога да дигна какъв пък едното упражнение да се дига каква. Тук ще минах stand go. Аз мога да ви кажа, че от 2 дни само лежа. Не вярват, не получа. Мисля да похапна малко да се разсея. Изядох всичко. Не баш, но това го издумках, има гадни кости. Също така имах, ядох филе и половина с това. И някаква супа, която ми изглежда много гадна. Съжалявам, ама не мога да я ям. Многото любимо нещо. Вече съм по-добре. Сложиха ми тук от тази червено, това червено нещо. Ми сложиха антибиотика. Пих един аолин. Вечерята ми пристигна. Това е някакъв ориз. С доматен сос предполагам. И чушки или не знам какво е това. Или тиквичка. Много мря тиквички. Моля за да не е тиквички направо. Мисля, че когато ставам, почва да ме боли, така че повече няма да ставам никога. Ина и Виктор. После тя се ожени и роди близнаци. Слушай сега, а мъжът, след като се разведе с нея, той жени не му стигаха, и се събра с една на 26 годишна и тая роди близнаци. Сега 4 близнака и тия двете общо 4-6 брати искат. Най-после ме изписват. Най-после, разбирате ли? Аз ще плодя тук направо, кръста ми се свана. Чувствам се като бабка на 90 години. Тук ми е границата. Ей, там ми е сак. Тези неща ще трябва да ги преберем. В банята имам четка за зъби и паста. И тръгвам. Ако знаете колко тук системи измисляхме, значи тук, защото има нали вдъвнатина, тук, защото малко ми летеше и ме болеше. В багажника, да не кам, ние се се изнасяме но цялото ни покъща е тук. Имам хиляди възглавници тук
тук. Ей, там да има още една, ако нямам.